вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. До вчерашни мухлювци, а днеска до пета. Играят си на страшни и безкомпромисни ченгета и правят операции с позорни имена, октоподи, скариди и друга морска храна, а пред кабинетите ги чакат журналистките. Такива журналистки само да искате, още не са я качили в джипа, а тя вече посяга и сваля му ципа. Такъв е живота. Поздравявам всички вестници и главните редактори и техните заместници. Всеки пише за всичко, а от нищо не разбира. Толкова е гнусно, че не ми се коментира. Не ми говорете за закон и конституция. В тая държава всичко е проституция. Пак ли ще живееш в лъжа? Нема такава държава. Пак ли ще търпиш и до кога? Нема такава държава. Няма смисъл от това и последната илюзия умря. В тая страна на власт и глупостта. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Колко данък ще вземат на народните водители? Двама-трима студенти уморено протестират. Няма шанс тук за тях. Най-добре да емигрират. Силиконов живот, силиконови цици, силиконови мечти и фалшиви политици. Всичките живеят в някаква тъпа реклама, в която свободата е сравнена с салама. Новините започват с дебат за бюджета. Ви дебати е бати, депутати и ментета. На трибуната качва се некъв педерас. Педерас, но облечен във власт. В устата му глупости, в очите му злоба. Той тая власт ще я стиска до гроба. А щом свърши поредния смешен дебат, ще отиде да чука в студентския град. Пак ли ще живееш в лъжа? Нема такава държава. Пак ли ще търпиш и до кога? Нема такава държава. Няма смисъл от това и последната илюзия умря. В тая страна на власт и глупостта. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Или чакате да дойдат поредните спасители? Колко пъти се повтаря старата история, изхвърляме единия, прегръщаме втория? Някой знае ли как един милиционер внезапно събужда се милионер? И нали уж са нови, а пак са си същите, правят се на шефове, гледат мрачно, мръщат се и изведнъж става ясно, че са пълни с имоти. И изведнъж става ясно, че са пълни идиоти. И какво да ги правим сега тия кавали, щом така или иначе вече сме ги избрали? Не ви ли омръзна да ви лъжат на дребно? Не ви ли омръзна да живеете бедно? До кога ще си траем, вече става банално? Толкова ли е трудно да живеем нормално? Пак ли ще живееш в лъжа? Нема такава държава. Пак ли ще търпиш и до кога? Нема такава държава. Няма смисъл от това и последната илюзия умря. В тая страна на власт и глупостта. Абе, нема Не такава надигна държава. глава. Да започна борба срещу прогреса и социалното равенство, срещу прогресивните хора, срещу всички нас, срещу българския народ, да отдадем тая почет, това възпоменание, да се поклоним пред жертвите на фашизма и да покажем, че ние сме силни и че няма да му дадем втори шанс. Няма да му дадем шанс, след като два пъти е повел България срещу освободителя си Русия, да ни въведе в трета война срещу нея. Слово за подвига на Цветан Спасов, Бочо Станчев и Слави Алексиев ще произнесе Тимур Гложенски. Има думата. Благодаря. Уважаеми другарки и другари, съмишленици, днес по стара традиция събираме тук, пред гробното място на тримата наши незабравими съграждани Цветан Спасов, Слави Алексиев и Бочо Станчев, за да почетем тяхната памет и да дадем символичен рапорт пред тях. На 14.02.1944 година рано сутринта полиция и войска обкръжават къщата на верния ятак Бочо Станчев. Предателска ръка е посочила, че тук се укриват партизаните Слави Алексиев и Цветан Спасов. Бочо излиза на входната врата, опитва да заблуди цивилния агент,
за да даде време на другарите си да избягат, но е застрелян на прага на бедняшка си къща. Слави Алексиев и Цветан Спасов водят неравна битка с фашистката полиция и сред пламъците на запалената къща загиват със смъртта на героите, като слагат край на живота си. Кои са тримата герои? Поет-революционер Цветан Спасов Илиев Ради е роден на 1 ноември 1919 година в работско семейство, а баща му е участник в юрското антифашистско въстание през 1923 година. Още като ученик развива активна обществено-литературна дейност и през пролета на 1938 година е приет за член на РЕМС. След вероломното нападение на хитлериста в СССР, Цветан Спасов става секретар на окръжния комитет на РЕМС. През 1942 година минава в нелегалност и първите месеци нелегален живот прекарва в София. Осъден е задочно на смърт. През 1943 година участва в създаването на баркашката чета и става неин политкомисар. След участие в редици акции, Власал отново го достоява с втора задочна смъртна присъда. Цветан Спасов продължава да пише стихове, в които отразява героизма на фашистката борба и вярата си в победата на врага. Слави Цветков Алексиев, туриста, е роден на 3 август 1914 година в село Марица, а през 1925 година семейството се преселва в Плевен. От 1932 година член на РЕМС, а една година след това за първи път е арестуван при пренасене на легална литература, а през 1938 година е интерниран. През 1939 година създава нелегална печатница в София и организира връзката между ЦК и окръжния комитет на Българската работническа партия. След вероломното нападение на фашистска Германия се връща в Плевен и поема военната организация на окръжния комитет на Българската работническа партия, а от септември месец 1941 година е в нелегалност. Като командир на 11-та въстаническа оперативна зона, под него ръководство създават Баркашката, Вълчетръската и Махленската партизански чети. Отличава се изключително си издръжливост и всеотдайност, за което получава партизанското име туриста. Бочо Станчев Петков е роден на 15 април 1914 година в село Сопет, Ловешки окръг, в бедно колебарско семейство и от малък остава сирак. След отбиването на военната си служба идва в град Плевен и работи като шапкарски работник. През периода на въоръжената антифашистка борба Бочо е верен атак на партизаните, укрива нелегални комунисти и разделя с тях оскъдния хляб на семейството си. Другари, на това свято място загинаха антифашисти, загинаха герои. Какъв рапорт можем да дадем пред тях? Никакъв. Няма нищо, с което да се гордеем. БКП е разбита, леви сили са разделени. Нашата страна е капиталистическа членка на НАТО, с военни бази на своята територия, насочени срещу братския руски народ. Да, герой, нас ни предадоха и не успяхме да опазим социалистическата си родина и дружеството със съветските народи. Международни монополни компании и капиталистически финансови институции експлоатират жестоко нашия народ, унищожавайки последните социалистически придобивки. Страната ни е разграбена. Паметта на героите се опетнява, техните паметни символи се поругават. Предателската университетска власт сляпо послушно изпълнява заповедите на западните си господари. НАТО е под прага да не сблъска с великия руски народ. Нашите управляващи подкрепят фашистката власт в Украйна, подкрепят бендеровците и извъргите, които изгориха хората като жива факла в Одеса, подкрепят избиването на нашите братя в Донецк и Луганск. За техните престъпления няма да има давност. Фашизма настъпва и постепенно се освобождава от демократичните си одежди. И в най-тежките дни ние трябва да помним паметта на нашите герои. Да не забравяме, борбата продължава, както са стигнали лозунга младите. Ние последователите на Цветан, Бочо и Слави сме тук и нас трябва да ни обедини създаването на антифашистски народен фронт. Той ще ликвидира като лекарство нашето разединение, ще ни сплоти в борбата за защита на българските интереси, за социална защита на българския народ, за отпора на настъплението на международния капитал на фашистските сили, срещу империалистическите военни домогвания на НАТО, за международна солидарност и защита на великия руски народ.
нека след една година, другарки и другари, да станем тук, суткани чела при своите герои и да рапортуваме. Ние се сплотяваме и продължаваме вашата борба. От нашите млади последователи ще се родят бъдещите Цветан, Слави и Бочо. Тях е нашата надежда. Помнете примера на нашите герои и бъдете единни в борбата. Ние ще победим, защото правото дело е с нас. Благодаря за вниманието. Дигнете юмруци, другари, и ги дигнете нагоре. Смърт на фашизма! Свобода на народа! Смърт на фашизма! Свобода на народа! Вън американските бази от България! Вън американските бази от България! Свобода на Новорусия! Новорусия, ние сме с вас! Подкрепяме ги! Снимай на клип, аз съм направил много истина. Аз не записвам. Сега правя запис. Отделно съм ти направил няколко плана. Ей! Задолно напред.